Здравейте на всички! Благодаря ви, че харесвате, коментирате и се абонирате за моя канал. Благодаря ви за отделеното време. Благодаря ви за цялата подкрепа, която ми оказвате. Днес ще разгледаме темата какво би искал да ми каже човекът, за когото си мисля. Докато разбърквам картите, ще използвам възможността да ви поканя в моята Facebook група. Линк към нея има в описанието на видеото. Какво иска да ви кажа? Най-вероятно, че ви обича. Приключихме с бъркането. Картата падна сама. Така че да продължим нататък. Те продължават да излизат самостоятелно картите. Че иска сливане с вас, че иска пълно удовлетворение и щастие, би искал семейство или би искала, разбира се, за мъжката част. Човекът, ще говорим така, би искал да има семейство с вас, представя си щастлив семейен живот, изпълнен с любов, с щастие, с разбирателство. За него нея това ще е сбъдната мечта, ще е повод да се празнува. Разбира се, то сега идват изключително много празници за щастливо мъжените хора или женените. Тук ви чака едно весело настроение. Необходимо е да проявите изключително голяма сила и разбиране. Ще се отворят много възможности пред вас. Леле, какви красиви карти паднаха, аз чак не искам да вадя нищо друго. Така, човекът, за когото си мислите, също си мисли изключително силно за вас. Много ви цени, много ви уважава. За мъжката част от зрителите, тази жена, за която вие си мислите, може във вас да събуди качества, които на този етап може и да не познавате, и да се почувствате по-значими, по-можещи, по-уверени в себе си, способни и уважаващи. Много, много красиви. Какво още не ви казва човека? Да, всъщност от всякъде всичко е само за любов, за късмет, за семейство, за общо съжителство дори. Да видим какво още. Тук някой ще търси извинение с думите "моля те да ми простиш". Човекът, за когото си мислите, иска определено ново начало с вас и тук, около празниците на тези, които сте разделили, това ще им се случи. Казва ви, че благодарение на вас се е научил на любов. И какво е всъщност любовта, какво представлява любовта. Благодари ви за абсолютно всичко, нарича ви любов моя, казва ви да бъдете готови за новото начало, защото човекът ще дойде за ново начало и ще моли за още един шанс. Това е за тези, които са се разделили в момента. За тези, които си живеят щастливо, да видим за тях какво ще дойде. Освен красивата любов, която ще се случва. За тези, които се живеят щастливо, човекът, за когото си мислите, е готов да всичко за вас и ако трябва готов на компромиси в името на това да бъдете щастливи. Добре. Нека да видим и посланието на богините. Неугасващата любов. Колко са ви красиви картите днес. Пожелавам ви на всички така около празниците много любов и хармония и радост и очи пълни със щастие да има. Едно е безкрайно изобилие ще имате в дните си, не се страхувайте, бъдете спокойни, всичко ще ви се нареди по най-хубавият начин. А за тези, които се притесняват на темата любов, също не се притеснявайте.
Всичко се случва със мисъл и за ваше най-висше добро. Уважавайте малко повече природата, има нужда от това. Не бъдете независими, т.е. тъй като в момента говорим на тема любов, не влизайте в отношения, които ще ви правят зависими, или ако сте в такива отношения, опитайте да видите коя точно... То всъщност много трудно се излиза от зависими отношения, но пък не е невъзможно. Тук идеята е не дейте да зависите от... вашето щастие нека да не зависи от друг елемент. Нека да не е в чуждите ръце. Една голяма трансформация предстои за вас. Съветът ви е да се заемете с изкуство, за да можете да минете по-бързо през тази трансформация и по-лесно да я изразите през вас. И за тези, които искат, може да не е изкуство, може да е танц. За дамската част от аудиторията тук ще се събуди една истинска жена във вас, която по някакъв начин до момента може би е била потъпквана, е била смачквана, скривана, може да сте изпитвали дори срам в подобно отношение, но сега ще си позволите да се покажете в пълният си блясък, да блестите и да се радвате. А за мъжката част от аудиторията, една такава дама ще радва вашето сърце. Позволете й да разгърне своята женственост, когато бъдете около нея с красивите комплименти, с думите, с жестовете, с изпълнените обещания. И нека тя даде цялата тази енергия на вас. Желая ви светли празници. Нека тази красива любов споходи всеки един, който е готов за нея. И скоро с ново видео.